Здравейте! Добре дошли на днешния вебинар, който е на тема включване и работа с разнообразни групи от обществото, от теория към практика. Ще дам няколко минутки да се съберат всички участници. Предлагам да започваме лека по лека. Аз съм Десислава Иванова, програмен директор за Централна и Източна Европа на ИКАС. Може и вече да ни познавате от работата ни в проекта ProUvalues BG, който е предшественика на проекта Пакт. И също може би сте посещавали предишните ни обучения. Проведохме няколко работилници и един вебинар в понеделник. На всички от вас здравейте! Надяваме се днешните теми също да бъдат полезни и интересни за вас. Програмата за деня ще бъде първо, ще кажа накратко каква е ролята на ИКАС в проекта. После ще минем през основните понятия, свързани с многообразие и равенство. И последно ще поговорим за ролята на гражданското общество. Ще има възможност, разбира се, и за въпроси и отговори накрая. Сега, тъй като няма да имаме време да се представим всеки един по един, затова искам да ви помоля да споделите в чата името си и вашата организация, може би дейност, няколко думи, така че да знаем кой е с нас днес. Каква е ролята на ИКАС в проекта? Много кратичко. Ние сме организация, която е базирана в Брюксел с над 30 годишен опит. Работим изключително много в областта на овластяването на гражданите и гражданския сектор като цяло. Подпомагаме достъпа на гражданите до права, даваме различни видове обучения и работим по различни проекти и инициативи, свързани с демократичните устои като цяло в Съюза. От 2021 година имаме клон в Централна и Източна Европа, който аз управлявам, и в този клон се занимаваме не само с важни теми в областта на демокрацията и правата на ЕС в България, но и с целия регион. Подпомагаме граждански организации и граждани в цяла Централна и Източна Европа. Както знаем, това е един регион, който е доста чувствителен на всякакви атаки срещу гражданското общество и други структури, като медиите, например. И за това е особено важно ние да разработваме кампании и въобще инициативи с цел подпомагане. Участваме в проекта Пакт именно с такава цел да подпомогнем гражданското общество в България с нашия опит, с ноу-хау, с знания, които можем да ви предадем. И това ще бъде и ключовото в конкурса, което ще правим. Ние също така имаме над 170 члена в цяла Европа, които са не само неправителствени организации, но също и лица, например правни експерти, и работим с гражданите и гражданското общество във всяка точка на Европейския съюз. Сега много кратичко за това какво ще правим в Пакт, просто защото вече няколко пъти съм го споменала и предполагам, че вие вече сте го чували. Първият етап ще бъде изграждането на капацитет преди кандидатстване. Сега се намираме в този етап. Проведохме няколко workshop в 6 различни града, където обясняваме малко накратко за общите за нещата, които трябва да имаме предвид за права и ценности, когато кандидатстваме за конкурса. 3 вебинара, това е втория подред. Третия се очаква да бъде на 30 юни. На втория етап, в рамките на времето, което имате да реализирате вашите инициативи, ние ще се опитваме да ви подпомогнем по най-възможно добрия начин с оглед на вашите теми, като организираме различни събития, обучения, включително 2 летни академии, където ще ви срещнем с други представители на гражданския сектор и други актьори, като например медии и също
администрация, представители на властта, така че да създадем структури и мрежи от взаимна помощ и взаимна връзка. И третия етап ще се съсредоточи върху това да подпомогнем вашите проекти да имат въздействието, което което е необходимо и в бъдеще, като умножим резултат. Как ще направим това? Като ви подготвим да обучавате други организации, които не участват сега в проекта, на основните теми, които вие ще разработвате. Ще имаме също така работилница в Брюксел, на която ще поканим много от вас да се запознаят с други организации на европейско ниво, които работят по сходни теми, както и с представители на европейските институции. И също така ще имаме онлайн хранилище, което ще събере всички резултати от този проект и ще ги представи по един достъпен начин на английски до всички точки на Европейския съюз, така че тези резултати да са видни и да имат дълъг живот. И така, както споменах, днес е втория вебинар от трите вебинара, които ще изнесем. И сега ще започна с основните понятия. Първо ще минем през социален плурализъм, после многообразие, равенство, приобщаване и достъпност, дигитален преход и накрая интерсекционалност. Така, по отношение на социалния плурализъм, какво можем да кажем? Това е една социална теория и принцип в управлението и политиката, която признава и цени разнообразието на групи, общности и индивиди в рамките на едно общество. Това не е само някаква академична постановка или нещо абстрактно, това е нещо, което реално съществува и се гарантира от Европейския съюз. Един много добър пример е, че Европейския съюз официално признава 24 езика като официални, така че гражданите на всички държави членки могат да използват собствения си език в комуникацията с институциите на Европейския съюз. И това е, разбира се, ключов елемент от социалния и културния плурализъм на съюза. А иначе как се гарантира плурализма? Гарантира се като в редица от регламентите, законодателството на Европейския съюз, начело с договорите на Европейския съюз, са защитени правата на малцинствата, развитието на социална политика, разнообразието и културната политика, демократичните принципи и, разбира се, диалога и консултациите. Тук сме изложили някои от най-важните законодателни актове, които го гарантират. Например, това е самия договор за функционирането на Европейския съюз. Разбира се, хартата за основните права на Европейския съюз. Ако вие сте били на предишния вебинар, който проведох, тогава сте запознати малко повече с хартата. Тя установява основните права и свободи за всеки европейски гражданин и човек, намиращ се на територията на Европейския съюз. Имаме различни директиви за правото на информация, за равно третиране на лицата, за равни възможности в областта на трудовата дейност. Сега, социален плурализъм в България. Можем да вземем много примери в тази посока. Например, етническо и религиозно многообразие. Знаете, че България признава правата на етническите малцинства. Турското малцинство разполага със собствени медии, училища, джамии. Българското мюсюлманско изповедание е официално признато. Също свободата на вероизповеданията е гарантирана конституционно на всички религии. Религиозните общности имат право на богослужение и самоорганизация. Има също така примери за политическа многопартийност и плурализъм на мнения. Ние имаме многопартийна система с широк спектър от идеологии. Има партии, представляващи интересите на различни социални и етнически групи. И друг пример за социален плурализъм в България са гражданските организации и неправителствения сектор. Различни организации, които са активни по различни теми, дали подкрепа на хора с увреждания, на жени, на ЛГБТИ общността, на етнически малцинства и така нататък.
Така че ние от една страна имаме много примери за социален плурализъм в България. Въпросът е, че този социален плурализъм има известни предизвикателства пред него, както всички много добре знаем. От една страна, ако говорим за етническо и религиозно многообразие, има силна социална изолация и дискриминация спрямо ромската общност. По отношение на свободата на вероизповеданията има реално ниска обществена толерантност към някои по-малки или пък нови религиозни групи. По отношение на политическата многопартийност, предизвикателството е свързано с маргинализиране на малцинствени гласове, използване на език на омразата, знаете, по време на избори. По отношение на гражданските организации, да, имаме такъв плурализъм реално защитен в законите, но за съжаление реалността е, че има слаба институционална подкрепа, среща се също много агресия срещу ЛГБТ инициативи, ограничени законови права. И едно от нещата, които най-много влияят, за съжаление, на социалния плурализъм негативно, е популизма. Някои партии, знаете, използват популистка и националистическа риторика, противопоставят народа срещу елитите, атакуват малцинства, ЛГБТ и общността и други, и неправителствения сектор като цяло. Това е от сериозна трудност и, разбира се, едновременно с това възможност за неправителствения сектор да работи именно в тази посока. Някои данни ще ви дам по отношение на медийния плурализъм в България. Според изследване от 2024 година, България е в много висок риск по отношение на медийния плурализъм. Първо, по отношение на пазарния плурализъм, който съдържа различни параметри: прозрачност на собствеността на медиите, плурализъм на медийните доставчици, влияние на бизнеса върху съдържанието. България е в категорията висок риск, 73%. По отношение на политическа независимост на медиите има няколко категории, които са особено високи. Например, тези категории, които са свързани с държавно регулиране на ресурси и независимост на обществените медии, риска е изключително голям, над 90%. По отношение на социалното включване, там говорим за представяне и достъп на медиите до различни обществени и културни групи. Там риска е също много висок. Особено много висок е риска в категориите медийна грамотност, който е около 70%, местни, регионални и общности медии 88% и защита срещу дезинформация и език на омразата 90%. Това са много високи рискове, което означава, че в огромна част нашето население не е подготвено за рисковете от дезинформация, не знае как да се предпази и съответно това се отразява на обществения, политическия и гражданския живот. Няколко добри практики по отношение на социалния плурализъм. Първо, в рамките на проекта Pro Values BG, знаете, с който работихме с колегите от Отворено общество и Фундацията за граждански инициативи, който все още не е приключил, той още продължава и може би даже имаме сред вас някои от участниците. Една хубава практика, която бих могла да дам, е на Сдружение Балкански социално-интеграционен център, които разработиха специална методология за интеркултурно образование, която представя основни понятия в областта на интеркултурното образование и методи за подобряване на интеркултурните компетентности в образователната среда. Методологията е предназначена за педагогически специалисти и обучители в общи линии. Давам ви го като пример, просто за да се вдъхновите, може би, ако мислите в посока проект или инициатива, свързани с социален плурализъм, какво би могло да бъде това. Разбира се, има и много други примери. Днес имаме ограничено време, затова ще споменем само някои от тях. Друга практика за социален плурализъм от Словакия. Център за организиране на общности, които
се стараят да формират активно гражданско общество, като се подсигурят, че гласовете на различните общности са чути. Има 4 основни области, които имат за цел противодействие на разпространението на агресивен екстремизъм и радикализация, включително чрез онлайн и офлайн кампании, организиране на общности, местни, областни и национални стратегии за дерадикализация, извинете, и училища за демокрация и така нататък. Тоест, това пак е един начин да се създаде общност, която различните групи са чути, видяни и имат достъп до обществения живот. Продължаваме напред с някои от другите понятия. Какво е многообразие, равенство, приобщаване и достъпност? За тези от вас, които работят с чужди организации или пък са срещали някъде в информационните документи на комисията, това понятие или тези понятия са известни под абревиатурата DEA, което е Diversity, Equity, Inclusion, Accessibility. Накратко, всяко едно от тези неща са свързани с равенството, равното третиране, многообразието. До всяко едно има характерен елемент и затова те се използват заедно като едно общо понятие. Ролята, разбира се, на тези понятия, на тези насоки всъщност е да гарантират, че всички хора имат равни възможности за участие и че никой не е дискриминиран по никаква линия. Формите на дискриминация, знаете, може да бъдат пряка, ако директно някой, да речем, му е отказан работа заради някаква характеристика, дали етнос, дали религия, няма значение, или сексуална ориентация и така нататък. Непряка, може да има правила, които затрудняват достъпа на права на определена група, може да бъде индивидуална към конкретни хора или пък вградена в институции системна. Например, ако говорим за расизъм, сексизъм, т.е. някакви политики държавни, които по някакъв начин не третират равно гражданите. Тогава ще говорим за системна или вградена в институции дискриминация. И сега да обясним понятията. Многообразие всъщност става въпрос за признаване на различните култури, традиции, езици и характеристики като цяло на хората, което може да помогне за създаването на по-инклюзивно общество. Равенството цели да гарантира, че всички хора имат равни възможности и достъп до ресурсите и услугите в обществото. Достъпност. Говорим за достъпност, когато се опитваме да премахнем бариерите за хора с увреждания, за да могат те да ползват безпрепятствено инфраструктурата, продуктите и услугите. Приобщаване. Говорим за включването на всички хора в обществото, независимо от техните характеристики. Сега вие не е нужно да ги запомните наизуст тези неща. Има ги, разбира се, в интернет, можете винаги да сверите. Въпросът е да ви ориентирам какви са тези понятия, за какво става въпрос. Ще помоля само новодошлите да напишат с няколко думи в чат функцията, нещо за своята организация и как се казват. Ще се радваме после да прочетем. И така, кое гарантира недискриминация, равенство, многообразие и приобщаване в Европейския съюз? Съществуват различни законодателни актове и мерки, има много директиви. Една от тях е за равно третиране, споменах по-рано. Има директива за равенство между половете. Европейската социална харта установява социалните права. И, например, Европейския фонд за адаптиране към глобализацията. Всички от тези инструменти са достъпни онлайн. Те предоставят широка рамка от права, които могат да бъдат, с които може организациите да използват своята защитна функция по отношение на гражданите. Тук съм извела още няколко инструменти. Хартата я споменах. Има различни стратегии
освен законодателни актове. Стратегиите са всъщност политически насоки, които комисията издава по отношение на определен проблем. Тоест, задава посоката, в която институциите и държавите членки трябва да се движат в определен период от време. Например, Европейската стратегия за равенството между половете, тя скоро приключва между 2020 и 2025. Европейска стратегия за права на хората с увреждания, Европейски план за действие за борба с расизма, Европейска стратегия за равенство на ЛГБТИ лицата, директива за баланса между професионалния и личния живот. Това са все политически или законодателни мерки, които Европейската комисия и съответно Европейския съюз е предприел. Но важно е също така да се споменат и финансовите инструменти. Това са именно начините, по които комисията стимулира гражданското общество да работи по проекти в посока установяване на подобряване на достъпа до права, защита на многообразието и защита на равенството. Един от тези проекти е СЕРФ, както знаете, програма Граждани, равенство, права и ценности. Именно по тази програма се реализира проекта ПАКТ, както и много други проекти. Това са много ценни начини за подкрепа на гражданското общество и въобще подкрепа на демократичните устои в целия съюз. Сега по отношение на равенството в България, извела съм някои данни, за да ви дам представа какви са най-наболелите нужди. Не, че вие не знаете, тъй като съм сигурна, че много от вас работят именно по тези въпроси. Като говорим за достъпност на обществените услуги и работното място, според Европейския стълб на социалните права, България има значителни пропуски в достъпа на уязвими групи до качествени услуги и пазар на труда. Особено ограничен е достъпа на хора с увреждания, както знаем. По отношение на равенството между половете, по данни на Европейския институт за равенство между половете, България показва напредък напоследък в увеличаването на женското участие на пазара на труда, но все още има значителен разрив в заплащането. Около 14%, което е по-високо от средното за Европейския съюз. Приобщаване на хора с увреждания, според данни за 2023 на Европейската агенция за основните права ФРА, както известна, България е сред страните с по-висок дял на хора с увреждания, които изпитват затруднения в достъпа до образование, здравеопазване и пазар на труда. По отношение на етническите малцинства и социална интеграция, според доклад на Европейската комисия за България от 2023, ромите са най-голямото етническо малцинство, което среща значителни предизвикателства в много области. Това също не е изненада за никой. И по отношение на правата и приобщаване на ЛГБТИ лицата, според доклад на Юга Europe, която е, знаете, една от най-големите организации, която работи в тази област за 2024 година, България е една от страните с най-малко защитени права, с социална дискриминация и липса на законодателна защита срещу дискриминация. Други проучвания, които са направени от колегите от Отворено общество 2021-2022 година, дават ясна картинка също за настроенията на мнозинството в България. На въпроса: при равни други условия бихте ли гласували за кандидат за кмет или президент, който е съответно жена, възрастен човек, човек с физическо увреждане, български гражданин от турски произход, от ромски произход, гей или лесбийка, виждаме, че резултатите не са много цветущи. Има, за съжаление, спад все повече в толерантността, ако можем така да го наречем, на българското общество, което може да се дължи на различни процеси. Един от тях със сигурност е свързан с популизма, който наблюдаваме в последно време. Но е много тъжно да се види, че, например, същото проучване през 2018 година, да речем за жени, хората са отговорили 81%, че биха гласували за жена президент. През 2021 година тези проценти са спаднали на 66%.
Във всички категории ситуацията е аналогична. По отношение на хора с физическо увреждане, 2018 отговорите са 57% положителни, 2021 38% положителни отговори. Виждаме, че има навсякъде спад. През 2018 явно обществото е било по-толерантно към ЛГБТИ, представители на ЛГБТИ общността, и 20% са отговорили утвърдително. През 2021 година само 9% са отговорили утвърдително. Това е просто една илюстрация на това, което споменахме по-рано. По отношение на нагласите за равенството между мъжете и жените и насилието над жени, над 90% от анкетираните считат равенството между мъжете и жените за основно човешко право и го приемат за необходимо условие. В същото време обаче стереотипите, които са на базата мъж-жена, са изключително разпространени и все още управляват мненията на широката общественост. Почти поравно се разпределят съгласните и несъгласните с твърденията, че мъжете са по-подходящи за политическа кариера от жените, т.е. имаме много висок процент. И също така, че трябва да взимат основните решения вкъщи. 1/3 от хората считат, че домашното насилие е личен проблем. Това също е един огромен процент. И че този проблем трябва да бъде решаван в семейството. Всеки четвърти е на мнение, че жените преувеличават, когато се оплакват от сексуален тормоз. Включително и жени смятат така. Приблизително всеки 10 смята за приемливо мъж да удари жена, ако тя го е провокирала. Въобще можем да видим можем да видим разликата между това какво на първо време твърдим като общество, че трябва да се направи, т.е. да има равенство между мъжете и жените, но в същото време виждаме как когато задълбаем малко повече, всъщност равенството не е подкрепено от една голяма част от хората в България. Когато говорим за многообразие, мога да ви посоча няколко добри практики, пак от проекта Pro Values BG. Събрала съм примери именно от този проект тази година, защото, както знаете, пак е продължение на този проект и решихме, че ще е хубаво да видите какво са направили колегите преди. Например, инициативата в търсене на убежище, хора, ценности и практики, Академичното дружество по етнология към Софийския университет цели да повиши чувствителността на студентите към проблемите на бежанците, да се насърчи емпатията и разбирането към хората, бягащи от война и преследване, и да се преодолеят стереотипи, базирани на незнание и липса на личен контакт. Също така имаше друг интересен проект, който се нарича Заедно с родителите с увреждания на форума за интеркултурен диалог и устойчиво развитие, пак реализиран в Pro Values BG. Там целта беше да се насърчи равенството и приобщаването на родителите с увреждания, да се повиши видимостта на техните нужди и да се стимулира обществената чувствителност и солидарност. Сега няколко думи за дигитален преход. Какво е това? Дигиталната трансформация, може би сте чували, или цифровата трансформация, и двете са едно и също, е един от приоритетите на Европейския съюз през това десетилетие и включва 4 области. От една страна, дигитални умения на работниците и цифрово грамотно общество. Второ, цифрова трансформация на предприятията и на работните процеси в тях. Трето, цифрова инфраструктура. Тук говорим за всички методи за свързване, интернет, суперкомпютри, полупроводници и така нататък. И цифровизация на публичните услуги. Защо? Защото, както знаем, вече живеем в век, в който дигиталното и въобще цифровото съдържание е неизменна част от живота ни и ще продължава да се развива. Затова всички членове на обществото трябва да бъдат подготвени за тази промяна.
Знаем, че за различните групи обаче това не изглежда по еднакъв начин. Някои групи от обществото са по-затруднени да достъпят до дигитални платформи по различни причини. Именно за това е важно да се осигури един подход, който не оставя никой назад и в който всички групи на обществото са, е помислено за тях и те имат възможност да получат необходимите знания, подготовка и да се вземат предвид техните нужди. Цифровия преход засяга директно всички граждани на Европейския съюз и това е припознато от Европейската декларация относно цифровите права и принципите за цифровото десетилетие, която е приета от трите основни институции на Европейския съюз. Това е Европейския парламент, Европейската комисия и Съвета на Европейския съюз. Това е един код за поведение за всички мерки, които Съюза ще приеме по отношение на дигиталната трансформация. По отношение на дигиталната трансформация, къде се намира България? България не се намира на много добро място. Може би не е изненада за никой. Последният индекс, който има един индекс, който се казва DESI, индекс за цифрова икономика и общество, съкратено на английски. Последният е от 2023, който ни е достъпен. 2024 очакваме данните за 2024, още не са налични, но според индекса за 2023 общата позиция на България е 26-то място от 27 държави членки, т.е. предпоследно място по отношение на цифровото развитие. Индекса е 0,42 при средно за Европейския съюз 0,52, т.е. под индекса сме, това е ясно. Има категории в този индекс, в които сме доста добре в сравнение с другите държави членки, не че по принцип сме постигнали на някакво върховенство, но в сравнение с други държави членки, например, имаме висок процент на жени, които са наети в IT сферата. Имаме също така и много бърз интернет. Това са два показателя, които са положителни, но в по-голямата част от другите показатели, за съжаление, ние изоставаме. По отношение на дигиталните умения, при 36% от българите на възраст между 16 и 74 години липсват основни цифрови умения, което е под средното за Европейския съюз от 33%. Това е наистина един от огромните проблеми, защото ако липсват каквито и да е основни цифрови умения, тогава прехода на тези групи от населението ще бъде изключително труден. И трябва да се помисли как те да се включат, иначе ще останат назад. Дигиталните публични услуги, наблюдава се напредък в предоставянето на електронни услуги, но има нужда все още в подобренията в достъпа и използването от гражданите. Пак уязвимите групи са често най-застрашени от липса на достъп. Интернет свързаност, процентът на домакинствата с достъп до бърз интернет е нараснал, но все още има региони с ограничен достъп, както знаем. Ако вашата инициатива или имате желание да развиете инициатива в тази област, можете със сигурност да се обърнете за подробни данни към този индекс цифрова икономика и общество. Той е публично достъпен и можете да видите във всяка една категория България как се представя като допълнителен ресурс. Има един друг индекс дигитална икономика и общество от 2022, който също подчертава трудната ситуация в България и този индекс е в 4 области. В областта на човешки капитал България е предпоследна. Един от показателите, определящ тази позиция, е процента от населението, който има поне основни дигитални умения. Както виждаме, данните на двете проучвания се припокриват. Що се отнася до цифровизацията, България е на 25-то място в Европейския съюз. Сега тук тези класации са много полезни, за да видим как се движим, за да видим също така полезни практики от други държави членки, да се ориентираме какво бихме могли да подобрим. И са ценна информация, ако работим в тази област, която ще става все
важна и затова каним вас, ако имате такива идеи, да работите в тази посока. Една добра практика от България е проекта Евродеец, който е реализиран от Алианс за устойчиво регионално развитие в град Русе. И той е от проекта Pro Your Values BG. Там целта е насърчаване на гражданското общество с фокус върху Европейския съюз и свободата на информацията, за да се спомогне за укрепване на европейските демократични ценности. Усилията са насочени върху насърчаването на критично мислене, борбата с дезинформацията и разпространението на фалшиви новини, които се превръщат в все по-значим и многопластов обществен проблем. Инициативата предвижда изготвяне на дигитален компас за гражданските права в ЕС и заснемане на различни видеа. Когато говорим за дигитални права и въобще дигитализация, един от големите фактори, разбира се, е способността на обществото да разпознава дезинформация, да знае, да се информира правилно и точно и да има критично мислене. За съжаление, всички индекси показват, че в България нивото на подготвеност и защита е много ниско. И съответно рисковете се увеличават, а знаете какво става, когато хората са лошо информирани или неинформирани. Особено в сегашните обстоятелства, когато знаем, че се осъществяват атаки съвсем нарочно от външни сили по отношение на информацията. Няколко думи за интерсекционалността. Това е нещо, което съм споменавала, ако сте били на уъркшопите ни преди или пък са участвали в миналия проект. Тук става въпрос за това да се вземат предвид различните идентичности на всеки един човек. Ние не сме само жени или само мъже, не сме само българи, не сме само християни или пък мюсюлмани. Ние сме всяка една от тези идентичности взети заедно. И това всъщност прави по-колоритен всеки от нас. Това е също един начин да гледаме на хората в тяхната цялост и и с този метод да създадем по-ефективни дейности в рамките на проектите си, като вземем предвид различните идентичности, които оформят всеки един. Защо е важна? Защото открива форми на дискриминация и неравенство, помага за създаване на приобщаващи политики и се фокусира върху нуждите на най-уязвимите групи. Тук съм дала един пример за тези, които не знаят какво е интерсекционалност. Ако имаме, да речем, млад мъж, бежанец от Близкия изток, живеещ в България, който е без статут на закрила, с ограничени езикови умения и не е хетеросексуален, то виждате, той може да бъде дискриминиран по всички тези категории. И затова, ако ние осъществяваме проект или инициатива, която е насочена към бежанци, ако ние не помислим за всичките тези различни качества, които го определят, тогава той може да остане в страни, защото има нужда от конкретно отношение. Това, разбира се, може да бъде приложено към най-различни групи, най-различни ситуации. Аз просто ви давам сега един пример. Как можем да я приложим в проектите си? Първо да я включим в комуникационните стратегии, т.е. да разучим с какви хора искаме да комуникираме, какви ще работим, кои са те, какво имат нужда. Просто трябва да знаем много ясно, да персонализираме посланията към тях, така че те да бъдат ефективно чути и да направим, разбира се, анализ на целевите групи и въздействието на информацията, която даваме, както и да изграждаме приобщаващи дейности. Каква е ролята на НПО сектора сред всичко това, което чухме до този момент? Разбира се, много роли, имаме много работа. С толкова много критични ситуации има много какво да се свърши. На първо време защита на правата на малцинствата и уязвимите групи.
повишаване на обществената осведоменост, подпомагане на интеграцията, влияние върху политики и законодателство, осигуряване на услуги и подкрепа и насърчаване на диалог и сътрудничество. Всяка една от тези роли, ако вие имате интерес, бихте могли да развивате в рамките на проекта Пакт и, разбира се, знаейки точно какво е необходимо, защото вие сте тези, които работят на терен, вие сте тези, които знаете какви са нуждите на отделните групи. Има и нещо друго, което също е хубаво да взимаме предвид. Когато ние сме организация на гражданското общество, която иска да работи за малцинствените групи, да приобщава и така нататък, освен работата, която вършим навън, е хубаво да погледнем и вътре в своята организация, дали ние вътрешно имаме тези политики и този код на поведение, който да благоприятства именно тези принципи на равенство. И така, добра идея е да се включат принципите на равенство и многообразие, така наречените ДЕА принципи, както споменах, в устава или етичния кодекс на организацията, да има ясни процедури, ако има дискриминация по някакъв начин срещу служителите, да има задължителни обучения на екипа по всички тези понятия, защото знаем, не всеки идва с еднакво знание, но когато работим в определена организация, която изповядва тези принципи, има тези цели, трябва да сме сигурни, че всеки е наясно с тях и годишно преразглеждане на вътрешните политики. Също така много е важно да използваме приобщаваща комуникация. Да изхождаме от там, че ако е достъпно за хората с най-големи бариери, значи е добро за всички това съдържание, което подготвяме. Когато планираме събития, сайтове, продукти, да имаме предвид, че трябва да сме гъвкави, да има възприемлива информация, да има минимални физически усилия, които участниците трябва да проявят, да има размер и пространство, да речем залата, в която ще организираме събитие, които имат достъп до тях, макар и за хора с ограничена подвижност. Тоест, всяко едно нещо да бъде помислено и от тази гледна точка. Съответно, как да разберем дали сме взели предвид и сме използвали ДЕА мрежата от политики, вътрешни политики, които имаме. Можем да следим за индикатори, като например процент на участие на маргинализирани групи. Знам, че някои от вас вероятно работят само с тези групи, но ако става въпрос за по-голяма организация, която работи в определен регион, да речеме, на страната, е хубаво тя да следи дали различните групи са представени. Определени малцинствени групи или различни възрастови групи. Важно е, за да може да се подсигури, че наистина има добро представяне. И други инструменти са, разбира се, анкети, фокус групи и обратна връзка след събития. Активно да я търсим, за да можем да разберем как може да подобрим работата си в бъдеще по отношение на достъпа на уязвими групи до нашите събития или дейности и съответно да видим какво работи, така че да го мултиплицираме в бъдеще. Сега за конкурса, както знаете, тази тематична област, многообразие и равенство, цели да стимулира предложения, които да допринесат за обществения плурализъм, за равенството, многообразието, приобщаването и недопускането на дискриминация. Както казах, всяка една от ролите на НПО сектора, които изброих по-рано, са удачни за вас да се вдъхновите и да развиете в рамките на проекта. Сега давам възможност за въпроси, защото съм сигурна, че може би минахме много набързо през много от нещата и ми се иска да съм сигурна, че всички сме на една страница, така че ако някой има нещо, с което иска да
да бъде изяснено, нека да се чувства свободен, директно да се включи. Да, Мария, заповядайте. Здравейте на всички! Казвам се Мария Орилска, от град Пловдив съм. Искам да попитам дали е възможно и как виждате вие в рамките на проекта една инициатива, която обмисляме с колеги от Фондация Поглед и други колеги от Асоциация Интенсия за психологически консултации и психотерапия безплатни за ЛГБТИ плюс хора, пълнолетни лица, които да бъдат както онлайн, така и на живо и да бъдат за хора, които могат да достъпят от цяла България. В предишен вебинар получих обратна връзка от ваши колеги, че е хубаво не просто да има консултации сами по себе си такива, но да има и други неща нали, в този проект. Информационни кампании, може би някакви дори и създадени печатни материали и така нататък. Просто е идея, в момента е на ниво идея и затова се включвам и в вебинарите, за да попитам как звучи и дали може да бъде реализирано всъщност в рамките на проекта. Ами да, на мен ми звучи като нещо, което със сигурност спада в целите на проекта. ЛГБТИ общността, както знаем, е доста силно дискриминирана в България, така че абсолютно в рамките на целите на проекта. А сега това, което са ви консултирали колегите, аз също бих се съгласила. Хубаво е инициативата да бъде пак, нали, да третира този проблем, но действително да има и други дейности, да не е само психологическо консултиране. Може би има други неща, които бихте могли да включите, които да достигнат до широката общественост. Например, може би някакви изводи, които да направите, някакви материали, които са свързани с събуждането, може би, на емпатия и разбиране у широката общественост. Сега, нали, говоря наизуст, вие знаете по-добре какво може да се направи, защото работите в тази област. Но да, според мен това е със сигурност една много добра идея и аз лично не знам да съществува нещо такова в момента, така че бихте запълнили ниша със сигурност с този проект. Благодаря много, ще помислим. И аз благодаря. Имаше някой, мисля, че в чата нещо написа. Да, вебинарите ще бъдат публични. Ще ги качим, ще имате достъп до тях. Има ли други въпроси? Надявам се да нямате въпроси, защото всичко е ясно, а не защото сте претоварени с информация. Постарах се да ви я дам във възможно най-компресиран вариант. Да, господин Меретев пита за презентациите. Презентациите ще бъдат част от самия вебинар, така че можете да ги гледате в вебинар отново. Ами добре, благодаря. Ако нямате други въпроси, всичко е ясно, ви пожелавам успех. Само искам също така да ви помоля да оцените това събитие. Тук има един QR код, който можете сега с телефоните си да отворите и съответно да въведете на първата страница тези данни, които тук съм споделила.
Аз ще изпратя и допълнително по имейл този линк, в случай, че сега нямате възможност. Това е задължително изискване на Европейската комисия, така че трябва да го направим. Това ни дава яснота и естествено вие дали сте доволни от съдържанието, за което ще се радваме да е така. И да ви поканим да кандидатствате по конкурса до 15 октомври. Имате време да се подготвите. Ние също сме на разположение, доколкото, разбира се, равното третиране позволява да ви помогнем. Това е от мен. Благодаря ви много, че бяхме заедно днес и заповядайте на последния вебинар, който ще е свързан с темата комуникации на 30 юни, понеделник. Хубав ден на всички!